Последни указания на Джулия Ботева, една от най-опитните съдии в България, несъмнено, и затова е избрана тук да съдейства в първия мач тази вечер. Първия мач в една среща между ханове и богатури. Това са условни наименования, просто за да бъдат избрани боксерите. Всички боксери, които ще гледаме тази вечер, са минали през националния отбор. Почти всички са и шампиони на България. Както Ерджан Шабанов, един юношески шампион, два пъти на България в категорията до 48 кг. Всъщност и сега Тинко Банабаков е шампион на България в по-долната категория. Тази вечер той опитва своите сили в по-горната категория до 52 кг. Както виждате, Тинко Банабатов малко по-високо от своя съперник. Той е от Велико Търново, там където наистина треньорът се е захванал сериозно, за да развива този спорт, който, можем да кажем, до преди 15 години едва ли може да се похвали с някакви традиции в бокса. Затова пък днес може да се каже, че е крепост на бокса, така както е и крепост в българската история. Добре работи за сега Тинко с своята лява ръка, отклонява се, много добре е научен, впрочем той да контрира своя съперник, като направи го още един път с десен прав в главата, много точно, държи съперника си на дистанция. Ерджан успява, поне за сега, докато още е свеж, да скъсява дистанцията. Отново го финтира много добре в главата, преди това с ляв прав наведе се надолу, ляв прав долу и след това беше добре подготвил своята атака за силен десен прав в главата на Тинко и го направи чудесно. Освен ринговия съдя, както се изисква както в професионалния, така и в аматьорския бокс, около ринга има също трима странични съдии, които както и Джулия Ботева, така и те са избрани
като най-изтъкнатите съдии на България, а това са Ивелин Иванов, Иван Попов и Павел Павлов. Павел Павлов с неотдавно участие на Европейското първенство по бокс. Добре го контрира обаче сега Тинко, изтегляйки се отново назад. Ето, това е елементарната техника, но толкова ефектасна в бокса, с прави удари, да предизвикваш съперника с ляв-прав и след това, оттегляйки се назад, да го привлече след себе си и да го контрира с десната ръка. Направи едно добро опит, по-скоро беше това за отклон, отколкото отклон Тинко Барамбакът, но важното е, че избягна ударите. Обикновено боксерите, които са по-високи от своите съперници, избягват да правят отклони. Това е по-скоро един от приемите на боксерите, които предпочитат да се бият от по-близка дистанция, така че да не избягат от дистанцията, а в удобната за тях, удобното за тях разстояние да развиват своите атаки. Тук обаче Тинко го направи много добре и с радост. Ончо Дончев, треньорът на Ямбул, е и треньор на Ерджан Шабанов. Дончо Дончев също е един от старите национали на България, с успешни участия на международния ринг, а иначе продължава той да се грижи за това бокса в Ямбул да бъде един от водещите спортове в окръга изобщо. Да не говорим, че те имат едно много остро съперничество с Сливен, където винаги има усилен бокс. И предполагам, че много често тренират или състезателни контакти имат тези два града помежду си, затова и този бокс в двата града продължава да съществува. Всъщност и двата града са разположени на много удобно место в центъра на България. Те могат да се движат, особено в Южна България, до Пловдив, да отиват до Бургас, а и до Велико Търново, където могат да правят своите матчове. И аз се надявам на това, за което стана дума още в самото начало, че тази носталгия на ветераните за връщане на тези двустранни срещи, които беха част от отборното първенство, да станат отново популярни в България, защото несъмнено един матч между Ямбул и Сливен, или пък Сливен и Велико Търново, може да предизвиква допълнителен интерес. Известен е и много силно развите в българите така наречения локален патриотизъм. Не случайно и матчовете в футбола стига да беше малко по-високо качеството на нашия футбол, със сигурност щеше да се провежда в изпълнени стадиони, така както е било по времето, когато и боксът беше изключително популярен спорт, да не кажа, той си съперничеше по отношение на популярността с футбола. Още една добра атака на Тинко Банабако, който спечели всъщност първия рунд, именно благодарение на така по боксовата си игра, по отчетливите си действия, докато Шабанов просто не може да намери точната дистанция, така че да нанесе някой по-качествен удар, който да бъде запомнен от съдиите. Сега далеч по-добре е, просто защото тръгна в атака от по-близка дистанция, лев десен прав в главата, и ето че Тинко Банабаков не е съвсем безучастен. Той бързо реагира, за да контрира своя съперник. Да, просто по-зрялия боксер от двамата е Тинко Банабаков. Той е с една година и половина по-възрастен от своя съперник, а още повече, че и с дългогодишни участия в националния отбор, както при юношите, така и при мъжете. Отново добра контра на Тинко. Започва да го изпреварва неговия съперник, представителя на хановете, както условно са наречени тези четири отбора. Хановете начало с кубинския тренер, който е и шеф тренер на националния отбор, Жоел Арате.
Така завърши и втория рунд. Мисля си, че и той бе спечелен, но не така очевидно вече, както беше в първия от Тинко Банабаков беше спечелен. Той намери все пак някои възможности, някои слаби места у защитата на Тинко, неговия съперник. В момента виждате и каква е атмосферата в залата, така както обикновено се организират всички срещи по бойните спортове в България в последно време. Дължиме го най-вече на един много способен менажер и организатор на бойни състезания и държа да кажа един добър мой приятел Йордан Петков, така наречения Багата. Особено популярен е той в средите на ММА, където просто едва ли може да мине участие, едва ли може да мине организация на състезания по ММА без да има той пръст в него. Нека да видим и третия, който и последен рунд за матча. Не споменах в началото. Три рунда по 3 минути. А това, което е очевидно и което прави впечатление на вас, зрителите, вероятно, че въпреки, че всичко това минава под егидата на Аматьорската федерация, която е същевременно и ръководното звено на Професионалната федерация, че боксерите са без фанелки. Това е едно приближаване до професионалния бокс. Аз няма да се учуда, ако следващото издание на Националната боксова лига вече се провежда и по формата 5 рунда по 3 минути, което несъмнено ще увеличи интригата между боксерите, пък и начина на боксиране на самите боксери ще бъде малко по-различен, защото те трябва да мислят и как да разпределят по правилно своите сили в рамките на 5 рунда. Добра работа отново на Тинко Банабаков. Той има така наченки, има опити да се бие и в средна дистанция, което всъщност не винаги е за препоръчване за толкова висок боксер като него, но както знаете, всеки от боксерите има малко или много агресия у себе си, даже повече отколкото нормалните хора, и това е израз на тяхната агресия да отиде малко на по-остра развръзка, по-открито в атака. Уклон виждам такъв и у Тинко Банабаков, който обаче не изневерява на своята тактика, която му носи и успех с бой от по-далечна дистанция, с прави удари. Отново един чудесен отклон на Тинко Банабаков. Банабаков отново ляв прав в главата. Един чудесен отклон на Тинко сега. И да видим още един път какво следва от тук нататък. Това е третия, последния рунд. Да, наистина Тинко Банабаков спечели двата си рунда. Сега го виждаме да се бие по-разумно, по-отчетливо от втория рунд, където беше по-склонен да прави атаки от средната дистанция. Ето, че получи един много силен ляв прав в главата, в неговото по-скоро недобре подготвено усилие да натисне своя съперник. Чудесна реакция ни демонстрира Тинко Банабаков. Ето затова и той може да си позволява малко по-рисковани действия, просто защото разчита до известна степен на своята бързина на реакция и при защита. Ето, че по всичко личи, че Багатурите, това е другия отбор с първото участие тази вечер, е на път да спечели първата си победа днес в лицето на Тинко Банабаков, и така Багатурите ще поведат с 1-0. Аз предполагам, че и тримата съдии са видяли матча с всеки един от рундовете спечелен от Тинко Банабаков. Може би
една точка е достатъчност, т.е. резултата би трябвало да означава 30 на 27 и при тримата съдии. Да, победител с пълно единодушие, няма да чуем точно колко са точките на единия и на другия, но предполагам, че това, което споменах преди малко, с три спечелени рунда, втория не така убедително, но първия и третия така ясно, отчетливо се личеше превъзходството на Тинко Банабаков, който се разделя демонстративно с публиката, временно, публиката в зала София, която е в очакване на следващия матч тази вечер, а именно Катин Асенов срещу Кирил Русинов. Ако има празни столове в залата, а те не са много, те се дължат най-вече на... Тук съм така склонен да упражня известна критика, за това, че просто не беше разгласено много добре в София това състезание, а предполагам, че организаторите се го правили, защото се съмнявали доколко залата ще е достатъчно да изпълни желанията на всички зрители от София. Аз знам, че боксовите фанатици в София са много и една зала като зала София просто не е достатъчно с нейните 300 места да задоволи очакванията на всички боксови фенове в страната. Втория матч, който ще видим, Катин Асенов, по-голямия брат на нашият силен състезател от Ямбол, от Даниел Асенов, нашия адвокатен европейски шампион, и неговия съперник тази вечер Кирил Русинов. Един много боек състезател, то си личи и по начина, по който излиза на ринга, колко много надъхан е той, и предполагам, че това ще бъде и стила, който тази вечер ще се опита да наложи. Не е непобедим всъщност Катин Асенов, макар че е трениран от Димитър Мутафов, доайена на българското треньорство. Доколкото знам, вече е навършил 80 години, но продължава да бъде водещ на ринга. Треньор на Кирил Русинов е Михаил Таков, е един от шефовете на Българската федерация по бокс. В момента той отговаря за всички национални отбори по бокс на страната. Това, което чувате в момента, приятели на бокса, вероятно тези, които са тренирали бокса, знаят, това е начина, по който боксорите загряват преди да се качат на ринга, а най-вече с участието на треньорите, които им държат лапи. Катин с червените гащета, с сините неговия съперник, виждате колко бурно почва, той е малко хаотични са неговите движения, но вероятно така е решил, просто превъзбудата го кара да бъде толкова настойчив в своите атаки. Не знам дали настойчив е точната дума, по-скоро бих казал безразборен в действията си, но това е начинът, по който също се печелят мачове, ако успееш да объркаш съперника с... удари много, които се сипат един след друг по тялото и главата на съперника. Възможно е той да не е в състояние да се съсредоточи, за да направи нещо по-разумно и затова предпочита да отиде на глуха защита. Аз предполагам, че бързо, добър, силен удар десен успя да пласира сега Кирил, боксерът с сините гащета. Тръгна малко отдалече, преколено голяма беше стъпката на Кирил Русинов. Мисля си, че боксерите трябва да спазват една от правилата, че стъпките им трябва да бъдат малки, подобни на котка. Те обикновено са по-пъргави от своите съперници, неусетно да скъсяват дистанцията. Това, което направи Кирил Русинов преди малко, аз съжалявам, че се отклоних по един такъв детайл в бокса, но това, което виждаме, се очертава да бъде един доста драматичен мач, защото нещата поне за сега са напълно равностойни между двамата.
отново една добра атака и силно дясно круше успя да пласира директно в главата на Катин. Катин Асенов, също често викан в националния отбор на България, категорията до 60 кг. Може да се каже, че е тази категория, в която той обикновено се състезава, но няма нищо против да играе в по-долната категория до 56 кг, ако спадна, разбира се, съответните килограми, защото той, неговото тегло обикновено е около 59-60 кг, така че със сигурност мога да кажа, той се чувства най-добре именно в тази категория. Едно спадане на килограма коства и много сили, а пък и едва ли боксерът при така по-сериозно спадане от 3-4 кг, той се лишава от вода, лишава се от храна, при това тренира много усилено и в края на краищата се оказва, че не е най-разумното решение, ако спадаш от 2-3 кг повече. Просто организмът се изсушава и започва да действа вече да върху клетките на организма, които също намаляват течността в себе си. Втори рунд е на път да започне. Първия предпочитам да не го оценявам, за да не поемам някаква отговорност, макар че едва ли това е от значение. Във ъгъла на Кирил Русенов виждаме не само Михаил Таков, но и Жоел Рате, тренерът на националния отбор мъже. Втори рунд започва. Двамата боксери не се поздравяват. Това, което е прието да се прави обикновено в третия рунд между двамата, за което обикновено и реферът ги подсеща. Не е доволен от нещо Катин. Изглежда това, че неговият съперник е направил два удара и след командата стопна рефера, а може би да, наистина, до известна степен бих дал право на Катин Асенов. Неговия съперник много така ниско навежда своята глава. Това е опасно. Ето, че се получи това, което е много неприятно за боксьори. Има една спукана вежда. Малко или много тя затруднява зрението на боксьора, а освен това и той не може да бъде така оптимално съсредоточен върху боксовите усилия, било то защита или нападение, а от време на време се замисля и за тази аркада. Няма да се учуда, ако реферът даде и официално предупреждение. Не, това няма да стане, просто той не го е оценил. Точно така, предполагах, че ще стане това и ето, че се получи. Реферът дава едно официално предупреждение на Кирил Русинов за опасни движения с главата. Но видим от тук нататък, ето пак същото, навежда своята глава на твърде ниско. Казва му реферът да бъде малко по внимателен, когато атакува, и той го прави. Двоен лев прав в главата, ето това, което не е типично за неговата тактика и техника. А той предпочита да бъде колкото се може по-близо до съперника, да го обработва с удари. Ето, че точно това прави Катин и мисля, че прави грешка в това отношение. Отидат ли двамата на размяна? А този, който е с по-силни удари, а това несъмнено е Кирил Русинов, ще има чувствителни предимства. Продължава да замахва на много опасно с главата, обаче Русинов. И това наистина мина незабелязано със съдята. За съдята, който съвсем правилно действа така, както е и прието в професионалния бокс, а да не се прекъсват така излишно и често мачовете, за да може и публиката да види малко повече драма. Едно прекъсване означава, че той, реферът, се превръща едва ли не в главния герой на мача, когато това
Е, възможно, могат да бъдат, може да се затвори той и очите наистина, и той го прави в този матч за сега много добре. Изтегли се назад и след това лев десен прав в главата. Видимо, това го е тренирал и Мишо Таков, неговата любима тактика с изтегляне и след това с прави удари да засегна съперника. Защо ми се струва, че Катин Русинов е малко или много уморен? Той не е така активен, както изглеждаше в предишния рунд. Предпочита да избяга от съперника. Вероятно и тази аркада, която той получи, също оказало своето влияние за това да не бъде толкова активен. А не и така събран вече. Кръв тече от неговото ляво око. Не е била затворена както, както трябва аркадата. Мутафов има нужда и от помощника, който да се грижи за това, а не само той да бъде момче за всичко в неговия ъгъл. Трети и последен рунд предстои да видим. Трети рунд, в който би трябвало Катин малко да дигне темпото, да даде малко газ или да отиде малко на четвърта, пета скорост. Ако иска да победи в този матч, според мен той загуби първия рунд. Втория, да речем, че е бил равен, но загубата в първия рунд едва ли ще бъде отразена по този начин сред съдиите, защото ясно беше дадено официално предупреждение на Кирил Русинов, което неминуемо отнема една точка от неговия актив. Така че предполагам, че първия рунд е бил записан като 10 на 10, даже за Катин. Но втория рунд очевидно беше за Кирил Русинов. Аз мисля, че този матч за сега е напълно изравнен и ще представлява и известна трудност за Ивелин Иванов, Иван Попов и Павел Павлов. Тримата съдии около ринга да решават в рамките на тези 3 минути кой в края на краищата е по-добрият. На кого ще му бъде вдигната ръката в края на матча? Добра атака отново на Кирил Русинов. Да, ето че смятан е за фаворит в този матч. Катин Асенов е на път за загуби. Двоен ляв прав отново в главата на Кирил Русинов. Е решил, че по-добре за него ще бъде да действа от дистанция с прави удари. Отново ще бъде извикан лекарът, който да се погрижи за веждата на Катин Асенов. И амбулията със сигурност е добър боксер. Тази категория до 60 кг много повече му приляга, отколкото по-долната, в която той се състезаваше дълго време. И той спокойно може да бъде един от водещите боксери на България. При Кирил Русинов аз мисля, че този боксер, макар че и не изключвам той да победи в този матч, именно поради своята агресивна игра, но той просто трябва да бъде вкаран в малко по-спокойни канали, ако мога да се нареча, ако мога да го кажа така. Той е прекалено възбуден, тръгва в атаки без да знае какво ще бъде неговото следващо движение. Няма много мисъл в неговите действия. Тук е място да кажа, че в бокса много често нещата се решават просто инстинктивно, тъй като от едно действие до друго преминава едва ли не една стотна от секундата, така че това, което си тренирал по време на спаринги или на лапи с твоя треньор, трябва да се автоматизира. Ето, че навежда главата си долу. Да, той чувства своето превъзходство. Говоря за Кирил Русинов, който вече успява на надалее. Причината, главната причина за това да отстъпва Катин Асенов, свалил ръцете си долу и просто да изчака да дойде последния гонг, е неговата издръжливост, нищо повече.
вял в своите действия, предпочита да се пази и знае, че с удари най-добро ще се предпази. Прави го. Но ето, че Кирил Русинов все повече и повече налага своята воля, най-вече благодарение на своята свежест до края на третия рунд. Може би, пък Катин Асенов очаква, че ще му бъде вдигната неговата ръка. Едва ли това ще стане с един убедителен трети рунд. Успя да се наложи Кирил Русинов. А пък до края на втория рунд нищо определено не можеше да бъде казано. Просто защото първия рунд Кирил Русинов загуби и получи официално предупреждение. Втория, да речем, е бил равен. Точно така и стана, както предполагах. Какви са гласовете? Да, точно така и както предполагах. 29 на 28, Ивалин Иванов. Иван Попов, 28 на 28. Пава Павлов, 28 на 28. Такива са точките, но с превеса и на двамата съдии, които са дали равен резултат, 28 на 28 за Кирил Русинов, което означава все пак победа с 3 на 0 гласа, така такива бяха и моите очаквания, а пък Ивелин Иванов и моята оценка напълно съвпадат, 29 на 27, както съм си записал и аз в фиша.